Само колко думи на български можеш да казах? На 30 минути. 30 minutes or 30 seconds? Seconds. Okay. Добре, мисля, че мога. Хайде. Добре. Маса, къща, котка, градина, птици, кола, село, град, здравейте, здрасти, може ли една болница, куче, oh my god, I'm forgetting. Спри! Аз знам повече, но I forgot. The pressure is too much. I forgot so many words. Did I do a good job or what do you think? Много добре. Oh, благодаря, Nix. I don't know. I think I could have done a lot better. All the words, they left my brain. Приятен ден! Чао!